беше онояк, дето го нарекаме за Коробан за Света Богородица. Наточи хубава ножа, една свещичка и там да не мъчи много. Дето е хубави приказки ще кажеш на главата, че за Коробан, за хубаво го прави това. Знам, ама да питам аз пак. Тази сол да вземе желание. Тази отчете на онстен попа и отчете. Да го посолиш хубаво. А пък ви там нагласихте ли, докато загъне магията отгоре с листа нещо? Всичкото е нагласено. Иванчо, като излезете сега стейка сте отидете към Доро, не ни маля през пишник. Даже видиш един куп коприва съм натрупала. Осоли убаво агнито, но внимай да не го пресолиш. И те нареди копривата, да няма празно място да ме пригори. И вършете работа, па не имаме тук. Айде окажа. Мале, там котленцът за светената вода. Но знаеш, ти трябва да я донцеш. Чиста жена трябва да донцеваш. Ще донца, мале. И свещичка ти носи. Айде и свещичка ще запаля на Света Богородица. Не, веки сме готови. Всичко е готово за черквата. А те с малките деча, какво ще ги правим? Големите деца. Големите си мачи отида някъде, те отида играят, къде отида, не знам. Сега те... Я не се тревожете. Я лати край мене, моите деча. Я лати баба каква. Баба приказка ще ви разкажа. Като се върнат младите ми от черква, я си не тук. Я сега да видим какво ще правим ние. Я тук има една светица. Я кажете, кой е изографисантата светица? Света Богородица е синът Исус Христос. Браво, Радко! Много знаеш, моето момче, ама аз сега малените докато са на черква, аз какво ще ви разкаже? Днеска е голям празник, казва се Успение Богородично. Най-големият празник, посветен на Богородица. На него църквата си припомня всички най-важни моменти от живота на Богородица. Особено живота и след смъртта и възкресението на Исус. Когато Исус висял на кръста, Богородица била там пред него. Големи били неговите болки, но още по-големи били и нейните, като го гледала как се мъчи. До рамото й бил застанал Йоан Богослов. Исус се обърнал от кръста и рекал: жено, ето ти син. А на Йоан казал: ето ти майка. От него час нататък Йоан прибира Богородица при себе си и заживяли 10 години в Иерусалим, заедно с апостолите. Бабо, нали апостолите са ученици на Исус Христос? Да, моето момче, те са ученици, да. И те са били 12. Да, точно те са 12. Ама през него време царувал един много страшен цар, наречен Ирод. Той започнал гонение на апостолите. Те са разбягали по всички краища на света, за да проповядат Божието учение. А Богородица и Йоан заминали в град Ефес. Бабо, това не е приказка, това е истина. Истина е, моето. Защото Леля е ходила в град Ефес и видяла къщата на Света Богородица, там гората, където е живяла. Да, моето момче, в град Ефес, близо до град Ефес, в гората, още съществува къщата на Света Богородица, дето е живяла. А те там не са се задържали много. Станало възможно прибирането им обратно в Иерусалим и се прибрали. И Богородица всеки Божи ден ходила на гроба на Исус и го молила от душа да я прибере час по-скоро при него. И той изпраща архангел Гавраил с едно палмова клонка да я възвести, че след 3 дена ще се я отнесе на небето, ще се пресели на небето. И на 15-тия ден от августа, тогава Богородица лежала в саркофаг насред стаята
и апостолите били с запалени свещи около нея. Тогава Исус слиза с свита от светци и ангели и без болка поема душата на майка си. Заравят Богородица в Гециманската градина до Йосип и до нейните родители. Отвора затворили с една голяма плоча. Тогава след 3 дни се завръща Тома. Бабо, апостол Тома се Да, моето момче, апостол Тома се казва. Той не вярвал и искал така, защото много обичал майката на любимия си учител да отвори и да види той лично. От кога отворили, какво да видят? Само погребални платна и благодатно ухание. И тогава Богородица се явила и им разказала как на 3-тия ден Исус я взема при себе си. Запомните ли, моите деца? До година ще порасните и ще изцънца на черква и вас. И се чуди, какво ще ги правиш тези деча, майкач, каква хубава приказка им приказваш. Айде ти, Бог ми заръча, аз съм го направил. Дай, маля, да ти умия убаво очите. Ти си ми, маля, първата снахичка. Ти ще ми, маля, очите затвориш, да си ми жива и здрава дълги години. И сетай, верничко, да ми шеташ. И аз сега и тези дечица му малки. Айде, Радко, да раснеш, миличко, да пораснеш. Когда ти си голям мъж да станеш, да опрегнеш олбите и на нивата да отидеш да ореш. Ами благото, каква ни девица, да й даде света Богородица ангелско гласче и певица да стане. Валина, сега и си ми, маля, аз ми... Айде, дайте сега булки, водите, кот сме взели. Ето житото от черквата учителя. Ето и каша от пиле. И грозото за вторе тук. Але, тази дилка, а Там, кажа голяма. там го го. Айде, и аз малко преди съм порила от слушалник. Що, нали, света Богородица и закрилница напише? Тъй. Мале, и ние свършваме нашата работа. Справяме най-убавото агне, запалил му същичка на рубчето, прочетал му молитва, наклал го, посолил ми го с четената сол, изторил ми курбан на света Богородица. Дай го, маля, тук, дай го сега, годи го на синията. Маме, да приходиш и да кажеш молитвата за света Богородица. Айде, маля, ще направи за сработа. О, Пресвета Владичице, с вяра и любов те моля, не отвръщай лицето си от мене, когато се обръщам към Тебе. Нека Твоя Син, нашия Бог Исус Христос, да даде мир и любов на цялата ни държава, на всичките хора, деца тука и на всичките арцои, да ни пази от зли помисли, от зли очи, от бедствия, от болести, от градушки и наводнения. Дари ни, Пресвета Майко, със смирение, да приемаме всичко, което Ти, Твоя Син Исус Христос и Господ Бог ни даде, за да славим името Ти сега и във веки веков. Амин. Дига, маля, там нека си нека убие, да боли, да отпуши и да самайни всичкото зло от къщата. Айде сега, елате синките да седнем. Я го дечето ягне на здормата, да седнем там на въздух, че и по-широчко. Чубе, Много тесно. Айде, как ще ще отидем? Айде. Татя, я какво време се отворил, какъй празник се е задал, цел се събрал горе на Божа Матра и път на стурмата. Дай да варим един край хората. Уго, на Божа Матра да ви каже, защото може да не сте чували. Там долу Божа Матра много отдавна, преди много векове е имало църква, параклис. Там харцовете от село
са ходили да се молят за здраве, за берекет, да няма болести. И този параклис се е казвал Божа Матра, Божа Майка. От тогава патрон на Кацело на Харцоите е Божа Майка. Дайте да отидем там. И аз се ви обрегни хубавите коне. Служи червени конзали, младите ще върят пеш, по-възрастните се качат на карусата и да отидем там при ората. Дет са ората, там и ние. Айде да вървим. Айде, който